Добре, хубаво, дай да пробвам сега да влез вътре. Не, не се смеса сега. Добре, дай пак. Екстра. Давай, затваря. Ма как, отдалече или? Да, е така. Да, я затвори. Така ли го бях оставя? Ми е път малко по-нагоре. Да. Я завърти ключа, бе. Завърти ключа. Не, не, да видя просто енджелайските. Добре. Да, да. Да, я дай се да видим. Да, бе, Викторе, си в някакви работи вътре. Едно. Добре. Точно така. Я по-добре ги вкарвай с лявата ръка, по-добре. Ей, как съм? Пащам. Трябва да ходиш са. Бавничко? Да. Добре. Дай, ходи са. Бе, я ходи са. Малко бързаш. Я дай сега пак, дай напред, да, точно така. По-бавно? Да, е така ходи. Браво. Ма така не е естествено. Абе, брат, това е клип. Добре, стип. Добре, дай сега пак напред. По-бавно ли? Да, е така. Така, стой. Браво. Да, ходи напред, братле. Ходи напред. Точно така. Браво, Викторе. Браво, сия толкова, сия. Да. Ху. Дай, ходи. Точно така, точно така. Браво. Браво. Е, това е кадър. Не гледам там. Така, добре. Стой така, стой така. И аз само се обърни на някак. Да. Браво. Браво. Ще тъкат някакви хора. Ти изнъж се появяваш. Дай, я минавай. Снимам някаква тъпня. Така, супер. Сега ти тръгва да ходиш. Фани апарата е така долу. Тръгни да ходиш. Да. Ходи, братле. Я, тръгни да ходиш. Дай. Остана, аз да. Дай сега, хвърли го сега там. Браво. Я се прави сега да ваеш някакви работи. Да. Добре. Така, точно така, води. Точно така. Сега искам да го плеснеш, брат. С без написа, не? Да. Ай, не става. Виж, прави пак. Браво. Дай пак, искаш. Дай пак. Ма къде е така? Виж, дай пак. Плес, добре. Моля ти, ако да? Да. Какво да правя, брат? Аз нямам... Готови сме, готови сме. Нямам коси, проща полутка. Закин тускат сапар да... Готови сме. Я го пари. Но... Снимаш ли? Да. Нещо такова трябва да е. Трябва да го оставим долу. Ако запалим на Борисовата, какво ще стане? Не знам, брат, днес се знася закон за наргиле барове. Такова наргилето за барове. Ние ще кажем и ние вече не можем да пушим бар. Вазата качвам отгоре. Ти сега вече мога вкараш водата. Да, я сега вкарай яко. Дай. Екс. Може цена, не? Дай, тури му въз. Е така, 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 така. Фокусирано е. Добре, с това може да се пуши още според тебе. Да. И аз служи нещо вътре. Що, какво ма? Круша, брат, нищо му няма. Не мирише на нищо, брат. Мирише на желязо. Абе, брат, не са е. А? Много красиво, браво, Викторе. Браво, чай сега вкарам от другата страна. Кадър. Да го взема ли пак да го вкарам? Не, продължаваме си така. Тук не се вижда толкова добре, но нищо. Защото няма слънце, ти закриваш слънцето в момента. Точно така. Е от една страна. Точно така, да.
Точно така. Ама така свети към мене. Не, добре, това супер. Махи. Абе, супер, бе. Боже. Ще е много чел. Покажи къде ще ми сети ръката. Да, да, така стои, да. Е много добре. А, че да вкарам са за тебе някакъв кадър. Ма е много добре, ще виждам по тебе. Да, да. Много хрест. Така, имаме го това. Сега само трябва да го пакнем. Право. Да, се измя. Какво ти имам? Текти. Не, дай ми малко вода ми си пи. Трябва да въркнем въглечето. Толкова лека, че няма вода. Давай, давай. Да. Да не паднат въглените върху хръстовата. Браво бе, Викторе бе. Абе, ти си гениален бе. А така, браво, браво. Слъчи ни като Викторе. Е, така ли да сложа? Да с ефекти ли? Просто е сложено, ма. Така ли искаш да сложа? Не бе, наред като сложим въглените вътре. Нищо, слой го бе, брат. Слой го да го имам просто. А така, браво те бе. Ей, толкова трудно беше. И трябва да пласнем в групата на енергия. Ма нормално си го слагам, да? Да, да. Слай, Викторе. Другите неща ги слагам. Не. Добре, дай сега своя. Добре, сега служи. Ще да проместа само. Къде? Уу, бате. Така. Дай сега. Браво, Викторе, сега. Сега така. А маркуча? Бате, как се вижда. Стой, маркуча. Дай сега своя. Не, стой. Дай. Кой да слагам, това е или киос? Киос. Добре. И сега само го премести още малко така. Сега продължаваме, сега служи това. Да, служи го. Дай пак. Нещо такова, да? Да, сега само трябва да слагам въглените да дръпнем три пъти. Да снимам и да си ходим. Чакай сега да хвана тук как дърпаш. Малко си ми сянкам, нищо, това не е важно. Важно е да се вижда димът. Съдукаме там. Може би да там тръгваме? Да, я там гледам. Тъмън ще ти се освети малко лицето. Се походи към тебе. Бай тъп това. Аз го усещам.